Прекъсваме за извънредни новини. Петима полицаи бяха задържани за разпространение на наркотици. Това се случва в разгара на зачестилите проверки на моторни превозни средства. Акциите започнаха след като пиян шофьор с над 100 нарушения причини трагедия в центъра на София. По неофициална информация, двама от задържаните са освободени, давайки показания като свидетели. Продължаваме да следим случая. Куки на помпа цели пет се правеха бъздет с дебел грамаш, материал изет. Не знам какъв им беше ранга, но по чертата съдя джакет с капитана на наредена шведска маса. Тежка конфискация от пеят глади псета. Не знам дали ще се намери кой да удари ОПГ-та, които са реални фирмени, а не квартални дилъри. Хлопете с косо става в ръка за палка стиснали. Няма закон и ред, няма покон и чест, няма подслон за теб, ако няма произвол за арест. Няма доброчен ге, ако се скрил едно петле, нищо че всички те са позитивен допик тест. Гутица хиени се вози в патрулки, не се намира кой да ги тества за промил в кръвта им. Няма кой да пристъпи и да стъпи на властта им. Няма кой, няма кой, няма, няма, няма кой. Уше е тъпа кука, подминава проститутката. Сводника му бутапака, на него туста му е гушета. Зимата свърши, има стежинки по личната. Дърпа по магистралите, не е пъта полиция. Ей йоу, уше е тъпа кука. Правиш ми усука, когато ми тарашиш кура. Защото такива като тебе могат само да го хванат. Нека се надява, че в белото ми е стафът. Не, не, аз не пипам братко споко, както вие не пипате по акции от джама на Бойко. Тежка вечер на патрули, не пиете кафета. В България граждани и куки зависят от амфета. Така че сме в кюпа всички, но едни с права да заключват с белезници. Да го духате смешници. Куки на помпа с лилави вени въртят наляво и правят си дизайни. Сестри страйпа бели. И докато будуваме в килиите набутани, куките пируват още с очи като набухали. Куки на помпа цели 5-5.